хора, днес ще отваряме ето тези две пратки от една приятелка. Първо ще започнем с това. Първо да видим какво ще ни се падне. Кучебол, което е, ще го наричам шоколадово, айде. С една приятелка съм. Да. Няма да ви писам как се казва. Кайтовки. Суйче. Кола. Шоколадче. Изолирано мече, ама е прозрачно. Макарон БГ. Лимон час. Лимон час. И последното нещо. Мини суиче. Хора, и това е цялото нещо. Сега ще го приберем отново, за да не е разпорилано. Добре, хора. Мажа ми... Извинявам се, направо ще започнем с Мистери Бог за 5 лева. Какво има? Сега ще прочете моята приятелка. Давай, че ти даря. Има една гривна, много маниста, има много перли и една малка кутийка. Да, хора. Сега, отивам да взема ножица. Взехме ножица. Кажи какво гледаме. Ще ми интереси. Гледаме нещо страшно, което не е страшно. Тоест, не знам. Ми хора, ще започнем от тук. Може би от тук нагоре ще го отворим. Давай. Добре. Манисата малко останаха, май. Има залепени. Е, така изглежда цялото нещо. И имаме една кутийка, която е празна, иначе вътре имаше неща, но да. Но са разсипали вътре. Сега. Отивам да си взема новата. Хора, отивам да си взема кутията, за да мога да ги сложиме. Ето я кутията. Това е нейна кутия, имаше много неща. Да. И да. И сега купих. Няма да казваме колко пари е. Ще си мълчим. Айде бе, отваряй се бе. Сега, тук имам наредени, не ги гледайте, не им обръщайте внимание, моля ви. Сега, взимаме тиката, няма да са така. Сега, хора, искам да видя гриби. Е, тази уникална е тази гривна, малко маниста, да. Да, и така ще направя. Ето я, това го е правила преди... Коя... Преди 2 години, хора. 2024 ли бе? Хора, да. Ние започнахме 2023 да продаваме. Само не ми показвай бебешките снимки, монът. Няма проблем. Уникална е тази гривничка, много е сладка. С Силиан. Скапа ня комар. Продължаваме. Хора, не ми обръщайте внимание какво говоря. Просто съм на... Има всякакви маниста. Ето тези са много малки. Ето тези са малки и са... Да. Да, хора, малки маниста. Брат, тук има и от моите перли. Не, това са моите, аз вече си купих. Така, хора? Не ще слагаме... Перлите големите ще ги слагаме в тази кутийка. Да, аз вчера си купих. Разкажи за вчера, докато аз поделих. Хора, аз вчера ходих да взема маниста. Ама къде? От един магазин. Да. Между другото има магазин, който... Хора, между другото, може ли някой да ми каже, ако някой знае къде се намира... Не знам дали го знаете този магазин за висулки. В едно далечно сърце ли беше, какво беше?
някой, ако знае къде се намира, да ми пише в коментарите. Дори и в Инстаграм може да ми пишете. Имам Инстаграм. Казвам се Тедуна. Медуна. Така, хора. Продължаваме да нареждаме тук. Хора, ние гледаме... О, не, името на ръкови. Къде е? О, хора. Аре, бе, брат, защо? Камо не се. Хора, трябва да наредиме това. Статия. Брат, ти говори нещо, защото аз... Аз правя нещо сега, точно сега. Нещо. За много ще видиш. Ако искате да и видите тиктока, сега ще ви го покажа. Хора, нямам тикток, вече блокираха ме. Да, затова ще покажа инстаграма. Да, може да ми. Еми, запомнете името. Хей. Че ако го забравите, аз ще ви го кажа в Инстаграм. Ето такава, ето така е. Ако съм че мога да фокусирам. Сега ще ви го напиша. Чакайте. Хора, имаме уникални маниста, особено тя. Брат, ти откъде ги взимаш ти? От един магазин. Кажи ми къде? Не мога да кажа. Що? Що ми казали да не казвам? Не мога. Ама така няма да разберат, мисля, че. Така е. Пишем Тедуна. Тедуна, да. Тедун на. Така е. Така се кръстила. Мама не е красива. Ето. Пак ще ви покажа инстаграма и. Нека да разгледаме какво качва така. Тя докато си вади маниста, ние ще гледаме тя какво качва. Много интересно, Дарки е. Много интересно. Така някакви розички. И да. Но не ще качим още едно видео отвънка, след много ще излезе. Да, аз мога да ви покажа моите гривни. Да, ами може да им обясняваш от какво са направени. Забравих. Хора, че я забравя от какво са направени. Умно, нали? Това кажи, има и с перли. Кажи, че имаш. Имам с перли, имам такива. Сега си ги нареждам. Имам такива. Те са с кварц. Да. Хора, Да, тук има кварц. кварц, ето. По-малки бройки са ми сложили кварц тук. Различни цветове кварц съм ми сложила. Тук аз имам и с зоди. С един вид перли, друг вид перли. Така, хора. Аз мога да ви кажа после, защото аз помня от какво са. Да. Поне аз. Хора, покажи твоя инстаграм, да си го знаят. Хора, и двете имаме инстаграм. На мене вчера ми го изтъпих. Защото аз... Хора, официално ще качиме. Аз ще кача едно стори от рождения ми ден. Да знаете. Не знам дали ще ви е много интересно, но пък ще е яко, защото има много хора. Ето така се казвам. Ц, долна, с, долна, к, долна, а, долна, д, долна, на а, долна. Или като по-кратко Дари БГ. Да. Ето го. Заключен ми е профила. Така Между продължам. другото, вчера си направих тази уникална гривничка. Хора, вижте, имам и други различни маниста, но са малко скучни. Тя също прави и мистери боксове. Заедно сега не мога да ви ги покажа, защото съм при майка ми. Но няма да ви казвам защо съм при майка ми и не съм при баща ми.
Добре, айде разкажи им, ти знаеш какво имаш. Защото тяхните са разделени, но тя прави като такива, като моите мистери боксове, само че аз дадох един, ето го, за 5 лева. И вижте колко много неща има. А това, представете ли си, това е за 20 лева, това си тежи. И вижте колко неща вътре има. Ами прочетим, какво има? Има много, супер много перли. Има 3 броя гривни, 1 брой обици, много, направо всичките ми високи, около 40 са или повече. Други различни маниста, 5 или 4 стикера и един много хубав черен гердан. Ето тук малко май ще виждането. Хора, сега гледайте какво. Са. Хоп. Бъдете прецизни, защото ние понякога правим белички. Хора, половината маниста са ми залепени. Тук на всичко. И гледайте какво се прави, когато са залепени. Така си ги дарете с ногти, ако имате. Аз не, че имам. Особено, тя има, само тя има. SMR. И ще качиш, ти ще ме снимаш на едно стори. Ние хора ще качваме сторите с нея. Когато е у нас ден, защото... Защото аз след малко ще трябва да ходя до младост, за жалост. Да, тя учи в младост. За жалост, ама нали ще се върна, защото ние трябва да продаваме. Да. И аз в 3,5 имам една поръчка, която имам да давам за ето тази гривничка. Затова тя не се продава. Затова тя е запазена. Хора, тия неща по-ще ги подреждаме, затова чао! Да, чао!